Лишев чакаме тогава. След това няма значение. Стои това, че са победени мнението и първи очен за мача. Навлязахме по най-добрия начин в мача. И от това не съм доволен. Но мисля, че след 25-та минута, когато променихме начинът си на игра, бяхме отбора, който контролираше абсолютно всичко. Но се вижда, че имаме още доста неща, върху които трябва да работим. Трябва да работим контрол на емоциите, контрол на ситуациите, контрол на всеки един на себе си. Защото това им казах с облеканата, че нашия отбор играе, аз им казах едни проценти пред вашето кажа, с половината от потенциала, с който имаме. И трябва да го повярваме и трябва да знаем, че във всеки един матч, във всеки един матч трябва да бъдем на 100%. Днеска не съм доволен от начина, по който влязохме въобще в матч. След това, но е трудно и това може да не изиграе лошо. Но като цяло искам да се поздравя отбора. Мисля, че бяха отбора, който се опитваше, играеше и демонстрираше неща, които могат да се видят само по телевизията. Какво отдавате това, че Бърва влезе така неуверено, да кажем? На менталитет, на неща, които всеки един го има, особено в България. Ние сме хора, които сме на крайност. От едната крайност, от другата крайност. Не следваме целите си или си ги поставяме и ги забравяме много бързо. Така че трудно е. Трудно да се променя всичко това, но мисля, че сме на прав път. След загубата от Тарда с 1-3 казахте, че преди 1-0 сте забелязали арогантност си подценяване на някои от ситуациите. Днес преди 1-0 забелязвате ли в следващите 6-7 минути нещо подобно? Не кажем, много ще бъда груб и краен. Дайте следващия въпрос. Какво да очакваме от новото попълнение, което пуснахте в края на матча, загадна за много кратко време обаче? Аз очаквам от всеки един, това им казах сега в съблекан, от всеки един очаквам много повече. Много повече, защото знам тяхните възможности. И най-вече отбора. Отбора може повече. И трябва да го искаме. Ако не го искаме, значи не сме за тук. Това ли излезе първи в класирането, вярно, все пак е шести кръг, има още мачове от кръга също така, но предполагам това ви радва. Ами дайте си отрежем таблицата, се сложим и да... Не ме радва. Радваме, ще ме радва, ако така е след последния мач. Знам, че имаме много, много, много работа. А и ви го знаете, това са подвеждащи въпроси, които искате да видите сега как ще реагирам. Ама аз мисля, че и аз се уча и се опитвам да се владея, защото победите трябва да се приемат с усмивка и спокойно, а загубите са с още по-голяма усмивка. И да знаем, че те могат да ни научат повече. През миналия сезон говорихте за нуждата от втори нападател, миналата година го нямахте, сега в лицето на Йосипович. Доволни ли сте от това, че може да има взаимодозаменяемост и да се допълват един друг скамор? Да, доволен съм и това беше нашия приоритет. На нас треньорите, на спортния директор, да намерим човек, който да обремени или да махне бремето, което ние всички, благодарение на вас, слагаме върху Камбуров. И когато той се чувства спокоен и се наслаждава на живота, който живее, се наслаждава на футбол. И вие виждате, Камбуров си е феномен за българския футбол. Това е. Може ли да кажете какво е състоянието на Йосипович, защото видяхме, че матча завърши с болки? Ми не само и Йосипович, има много хора с болка, но затова са футболистите да имат болки. Болката е нещо, което може да научи на много неща.